Стани елитен треньор по фитнес и здраве в колеж по спорт BioFit. Мечтаете ли за професия, която съчетава здравето, движението и работата с хора? Колеж по спорт BioFit обявява прием по професия фитнес и здраве. Нашата програма ви дава възможност да придобиете 4-та степен на професионална квалификация, най-високото професионално ниво в сектора. Важна част от практическото обучение в колежа е овладяването на иновативната българска методика FitMotion. Тя е научно обоснована система за тренировка, насочена към оптимизиране на двигателната активност и подобряване на функционалните възможности на тялото. Чрез нея студентите се научават как да изграждат хармонично развито тяло, като поставят здравето в центъра на тренировъчния процес. Уверяваме ви, че информацията, преподавана във всеки предмет, е тясно специализирана и изцяло насочена към нуждите на спортната практика. Тук няма излишна теория, всеки час е инвестиция в вашите професионални умения. Дисциплините анатомия, биомеханика и физиология се изучават през призмата на движението, за да разберете как работи машината на човешкото тяло по време на натоварване. Хранене включва конкретни насоки за изготвяне на хранителни режими, които подпомагат спортните резултати и възстановяването. Систематизираните знания за това как да планирате и управлявате тренировъчния процес стъпка по стъпка са описани в теория и методика на тренировката. Освен това, предмет психология и педагогика ви дава инструменти за мотивация и правилен подход при водене на индивидуални и групови занимания. Специализираната практика ви дава възможност да усвоите всички принципи и методи на системата FitMotion, включително превенция и стабилизация, силова подготовка, атлетизъм и издръжливост, функционално-координационна подготовка, както и методите за измерване и тестиране. Това, с което ще се отличава професията фитнес и здраве, е предметът здраве и рекреация. Там ние сме подбрали съвременни методи и техники, с които вие ще може да помагате на вашите клиенти да живеят по-здравословен и пълноценен начин на живот. Вие ще помогнете на вашите хора, с които работите, да повишат своята работоспособност и да постигат повече в ежедневието си. Тук сме включили съвременна информация, свързана с сънят, дихателни практики, контролът на стреса и управлението на ежедневието. Защо да изберете нас? Всички ние в колеж по спорт BioFit ще се постараем да ви дадем необходимите практически и теоретични знания. Нашата цел е не само да ви обучим, но и да ви насочим към постоянно развитие и усъвършенстване в тази динамична сфера. Кадрите, завършили колежа и прилежащите курсове, притежават пълната подготовка да тренират любители, спортисти по най-добрия начин, гарантирайки резултати и безопасност. Завършилите нашия колеж са способни и успешни професионалисти, които постигат видими резултати. Направете първата крачка към професионалния успех още днес.